трябва да се направи в най-скоро време, и това е свързано с приоритета Шенген, най-скоро време да се приеме промяна в законодателство, което касае работата на КОНПИ. Спешно трябва да приемем законите във връзка с плана за възстановяване и устойчивост и Шенген. Като започнем с закона за КОНПИ. Още в рамките на тази парламентарна сесия трябва да бъдат приети редица законопроекти, които да наваксат изоставянето в плана за възстановяване и устойчивост, да положат основата на ефективна реформа в Комисията за борба с корупцията, както и да гарантират, че в максимално кратък срок от време ще бъде осъществена дълбока правосъдна реформа.